boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Уважаеми зрители, включваме се от едно от емблематичните заведения на град Раковски, а повода да гостуваме тук е втория рожден ден на Сдружение Фермерско мляко. Имаше доста гости, сред които и официални лица. Една от тях е госпожа Силвия Василева, отдел Животновътство и генетика към Министерството на земеделието. Здравейте! Здравейте! Добре дошли в град Раковски. Приели сте поканата да уважите втория рожден ден на Сдружение Фермерско мляко. Какво ви свързва? Третия, ме поправя. Как бързо минава времето. Третия рожден ден, неусетно. Какво ви свързва с това сдружение? Здравейте и от мен. Всъщност, може би на първо място трябва да кажа, че ние не веднъж сме идвали в Раковски, заедно с други колеги от други дирекции на Министерството на земеделието и храните. Аз съм представител на дирекция Животновътство, защото тук в Раковски и в общината нашите впечатления са, че животновъдите са изключително будни, което всъщност е много положително и ни вдъхва така допълнителна надежда. А специално с сдружението, всъщност, те присъстват на всички мероприятия и са едни от инициаторите за тези посещения в Раковски. Това е едно от малкото. Просто мисля, че не трябва да казвам бройките, те се броят на пръстите на едната ръка, сдружение в животновътството. Затова апелирам във всички, които гледат това ваше предаване, нека да помислят, защото факт е, че това е работещия механизъм. Само когато сме сдружени, само тогава може да постигнем някакъв резултат. А това сдружение... Просто ще отделя името на господин Матански, защото той го представлява, но по този начин не искам да пренебрегна ролята и мястото на всеки един от тези 8 човека, които са в сдружението. Всеки един от тях е дал нещо, за да може в крайна сметка те наистина да са все още заедно на този трети рожден ден. 3 години за едно сдружение, малко или много са? Много сдруженията се разпадат още в началото, споделиха в неангажиращ разговор, че трудно е да се съберат хора, да останат, да продължат своята дейност. Също така споделиха, че 2015 година е била много трудна като цяло и предстои една нелека 2016, живот и здраве. Значението на сдруженията. Знаете ли, ако говорим така за продължителност на живот на едно сдружение, аз мисля, че когато го създадат хората, те го правят с идеята то да продължи в годините, да работи и да съществува. За мен 3 години в никакъв случай не е дълъг период, но имайки в предвид несигурността и отношението на животновъдите, индивидуализма, който проявяват у нас те, мисля, че 3 години все пак не е малък период. Да, те благодарение на това обединение през тези 3 години, мисля, че по-лесно са поели трудностите, появата на заболявания. Когато са в екип, нещата се случват по-добре, а наистина 2015 бе трудна, но то старта беше от 2014 с появата на заболяването и руското ембарго, което наруши пазарната конюнктура. Изобщо нещата този път се комплицираха, но мисля, че в крайна сметка завършваме добре годината. Немалко ресурс бе насочен към животновъдите. Съвсем отговорно мога да заявя, че никога толкова средства не са насочвани към сектора. Въпросът е, че трябва съвсем адекватно да се реагира и от тяхна страна, да имаме едно качество на млякото и тази суровина да се използва, именно българската суровина да се използва от млекопреработвателите, за да може ние като потребители да ядем български продукти. Винаги всички участващи в този сектор са на това мнение и за това се борят.
българската стока да е на българския пазар, на конкурентна цена, да е по-качествена. То не бяха протести в Брюксел. Да припомним, но да кажем, че вие ги зарадвахте, като дойдохте тук, че ще има изплатени субсидии. Нека още веднъж да уточним. Да, тази борба беше много така наистина ефективна и тя, България беше една от страните, която първа подаде сигнала за криза в сектора на млякото. Госпожа Танева всъщност многократно на съвет на министрите в Брюксел подига темата. Отначало, разбира се, така леко я неглижираха на ниво Европейски съюз, като казваха, че все още не може да се обяви ситуация на криза. Но ето, започнахме и бяхме една от малкото държави първи. След това се присъединиха към нас. Тоест, отново искам да го свържа с обединението. Да. Нали, получихме подкрепа и от останалите държави и в крайна сметка идеята, която госпожа Танева демонстрира в Брюксел още от началото на 2014 година, вече е факт. Има обявена такава криза в сектора на млякото и парите за България никак не са малко. Един ресурс от 6 милиона лева, като естествено регламента казва, че държавата членка може да доплати определен бюджет с национални средства. Това се случи и парите вече са факт. Ясно, значи ще има глътка въздух. Да, да. Ами, добре, нека да пожелаем нещо тогава за финал на сдружението и като цяло на сектора, който се занимава с една от така най-трудните дейности за момента тук в България. Да, най-трудна, без почивка, 24 часа, 365 дена в годината. Като, точно така, като онова, което може би трябва да пожелаем да се ползва модела на това сдружение. На всеки, който има интерес, защото те стартираха, като питаха друго сдружение. Нека използват техния опит. Така всъщност ще намалят трудностите пред тях по отношение на самото сдружаване. Много е ценно да се ползва опита. А на всички животновъди, не само на това сдружение, аз желая всъщност да бъдат здрави, да продължават с този ентусиазъм, защото стъпка по стъпка заедно успяваме да продоляваме трудностите. А когато сме заедно, всъщност, щом ги има тях, ще ни има и нас. Така че аз вярвам в просперитета на българското животновъдство. Нека бъдат здрави те и семействата. Благодаря. Завършваме с това хубаво пожелание. Бъдете живи и здрави. Благодаря ви. Благодаря. Ами, ние празнуваме пак рожден ден. Това значи, че сме заедно, защото ето спрем да го празнуваме, значи вече няма смисъл от празнуването. Тежка година беше, тя още не е свършила, но Министерството заявиха, че до края на годината всички плащания ще бъдат направени. Тоест, ако банките не вземат всичките пари, ще има за коледни подаръци с децата. Това най-важно. Да. А оттам нататък продължаваме. Живи и здрави сме всичките. Какво да ви кажа? Тая година не успяхме да кандидатстваме по програма, защото не можахме, нямаше възможност. До година смятам, че вече сме готови за това нещо. Живот и здраве ще го направим. Фермерите, въпреки тежката ситуация, оцеляха, което е много важно, за да продължим да работим заедно. Това, което правим в организацията, се цени не само при нас. Затова днес Министерството на земеделието и храните са тук. Явно организациите на производители наистина са приоритет, както нееднократно е заявявано. Не искам да ви пожелая да продължаваме да работим както до сега, по-добре. По-добре да сме живи и здрави. И също така искам да спомена, че имаме гости от Тракия Милк от браншова организация, която много добре работим съвместно, защото за да се случват нещата, освен земеделците, трябва и тези хора, които са призвани да ги и избрани да бранят техните интереси и да работят тяхна полза. Ние, когато имаме проблеми, се чуваме и се мъчим да ги разрешим доколкото можем. Също така от ръководството на Националния съюз на гладовете България са тук при нас, за което също благодарим и на тях, защото явно трябва да се подкрепим в тези трудни времена. После предлагам по няколко думи да оставим да кажете те, но нека първо Министерство на земеделието.
Аз съм доктор Възелова, директор на дирекция животновътство. За мен е удоволствие да бъда днес сред вас. Имам поръката на заместник министър Цветан Димитров лично да ви поздравя за годишнината от сдружението. Да знаете, че ви подкрепяме, защото в България трудно се сдружават хората, но виждаме, че това сдружение е работещо, за което сме много доволни. Мина една много тежка година в животновътството, но приключваме с добри финансови резултати, поне от това, като субсидии, като национални доплащания, всичко да стигне до вас. Смятам, че и вие оценяте ръководството на Министерството в лицето на Десислава Танева. Прави всичко възможно и приоритет е сектор животновътство. Всичко, което има от тук нататък да правиме, ще го правиме заедно. Имате пълната подкрепа на моята дирекция и на нашето ръководство. В лицето на Рангел, един млад човек, ние виждаме, че може и знае. И търси непрекъсната връзка с нас. И всеки ден звъни и пита кое е новото, което се случва. Така че това момче добре ще ви води напред. Така си мислиме, че нещата се подреждат. Чух коментарите за мандрите. Затова искам да ви кажа, че ръководството има решение януари месец да започне сериозен контрол. Не на бабаха на нивото, а ниво Министерство, Митница и на АП. Да можем да контролираме не качеството на продукцията, да контролираме това, което се случва, това, с което работят и съответно рандеманите, които получават от истинското сурово мляко на България, а не от концентратите от Унгария и от Полша и сухото мляко от Украина. Вярвайте, след като направихме доста неща тази година и слава на Бога, че е здрава годината, поне в говедовътството, опазихме и овцевътството за благодарение на ваксините, които се направиха. Следващата година ще е година на контрола, само олимпийски да не влезе от Турция и Гърция в България, защото ще е страшно. Пожелавам ви една здрава година, първо на вас, на вашите семейства, да сте живи и здрави, после стоката да ви е жива и здрава. Аз съм почнала преди 20 години на 20 км, преди 30 години на 20 км в Маноля работа, така че този регион ме е много добре познат. Имала съм работници от Раковски, от Секирово, от Стряма, които са били превъзходни работници. Знам, че сте много работни хора, така че ви пожелавам още веднъж успех и бъдете живи и здрави. Уважаеми зрители, нашите включвания от третия рожден ден на Сдружение Фермерско мляко продължават. До мен е господин Иванов, един от гостите на този хубав празник, както и български производител, фермер. Здравейте и добре дошли! Добре заварили! Така, вие сте член на това сдружение или само гост? Аз съм само гост и много ме радва това, което виждам, защото такива хора, като Рангел, с който сме приятели, тъй сме членове заедно с него в ръководството на Говедовъдния съюз, могат да направят нещо такова, като това сдружение. Защото той спомена, че в Добрич има такова. Не съм присъствал на тяхно събитие. Нямам представа за това сдружение, ще проуча нещата какви са, но това, което виждам тук, много ми харесва. Вижданията, които те имат за бъдеще, как мисля да се развиват. И много ми се иска, аз съм от Бургаския регион, там отглеждам крави. Както споменах и в предварителния разговор и поздравителния адрес, когато му връчвах, че аз също имам съдружник в моята фирма. И когато хората си пасват, когато имат цел, нещата просто се случват. Вие казахте също в предварителния разговор, че това е един от начините и много ви харесва, че така трябва да се работи. Ма разбира се, че така трябва да се работи. Не може само да се оплакваме. Да, субсидиите може да не стигат, на мене също ми трябва поне още няколко години. Цената на млякото е ниска.
Колко е ниска, това е много така, нали, как да го кажа, истина е, но ще направя едно сравнение. Трябва да знаем, че когато зърното е около 30 стотинки, с 1 кг мляко, трябва да можеш да купиш 2 кг и половина зърно или обратното. Сега, ако зърното е 30 стотинки, реалната цена, за да можеш да печелиш и да инвестираш в това стопанство, трябва да бъде 75 стотинки. По-ниска е от това цената, разбира се, но все пак оцелява. И като сложим субсидиите от директни плащания, пасища, това, което различните организации, чест и почитания на всичките, които успяха да се преборят, разбира се, със съдействието и на Министерството, за да може пасища наистина да бъдат за животновите, защото това е индиректна помощ също за тях. И вземайки тези пари, инвестирайки ги вътре в стопанството, те рано или късно ще донесат други пари. Така правят и те. Сега са получили дадена субсидия, дано да получат и друга, и заедно като се съберат да успеят фермерско мляко да продължат да се развиват, и подпомогнати от местната власт, дано да без структурите държавните да помагат, нищо не може да се случи. И дано поне ако не могат да помогнат, да ни пречат, защото има много такива показателни примери из различни места, но тук сме се събрали да говорим за добър повод, а не толкова за трудностите. Така че мога да им пожелая да бъдат всичките членове на сдружението живи и здрави, да продължават да са така опорити, и смятам, че нещата, както са случвали до сега, ще продължат да се случват при тях, защото като ги гледам как са засмени, и мене ма радват. Важно е наистина да има такива като тях, за да могат другите, включително и аз, да може да ги следваме и да разбираме, като имаме едно нещо, където някой го е направил, защо се мъчим да го правим сами. Може да вземем опит от тях, се надявам Рангел и неговите колеги да ни го дадат. Благодаря. Госпожа Василева и тя точно това каза, че опита е нещо безценно, и много и би препоръчала всички да последват техния пример, да се види. Разбира се, точно така. В тяхно лице Министерството, без да ги хваля, сега даже на този разговор преди малко не зарадваха и с едни други неща, които се отнасят за кладничните пунктове, което е много важно. Дори и за мене като фермера, смятам, че и за голяма част от колегите. Защото поставяйки на тяхната страница, така да го кажа, цялата технология как да бъде изграден един кладничен пункт, това автоматически означава, че всички държавни служби, като се почне било от БАК, Министерството на здравеопазването, понеже вие не сте се занимавали, вие сте репортер, нали? Не сте занимавали с бизнес и не сте се сблъсквали. Аз почти няма случай, когато тръгна да правя нещо, защото освен животновътство имаме и земеделие, зоодори, пчеларство. Всичко е в някакви, не огромни размери, но в добри размери. Земеделието не е чак толкова, но това не е от определящ значение. От определящо е това, че постоянно се борим с нещо. Постоянно, ежедневно с някоя структура на държавата. Аз по памет ще кажа, 170 ли бяха, може да се лъжа, но само агенциите към държавните структури са много. И дано, може би се лъжа, може би 70, нали, да съм сложил от себе си една единица. Но това също не е определящо. Има значение, че са доста. И имайки предвид, че по места сега мога да говоря за Бургаски регион, надявам се и тук за Пловдивски да е така. За Бургаски не искам да ги хваля институциите, но нещата, хората искат да работят и вършат работа. Така че ползвам едно клише. Човек без значение дали е държавен чиновник или човек като нас, или фермер, или... То всички сме хора, разбира се. Иска ли да свърши нещо, ще намери начин. Не иска ли, ще намери причина. Това е винаги така. И докато голяма част от фермерите ще продължа и с това мисля да завършим, голяма част от фермерите чака някой да сложи печка в камината или в дървата и след това да се топля.
Рангел и неговото сдружение са се сложили печки в дървата, дърва в печката, лапсо стана и сложили се и сега се топлят и за в бъдеще най-вероятно и тяхните деца ще се топлят. Благодаря ви. Аз също. Се да направим сдружение в съединение по същия начин на организация на производители, както и в Първомай по същия начин, но се каза, че не липсва един рангел, значи няма кой да обедини групата. И събираме ги до 4, 5, до 6, седмини се губи. Докато ги организираме, пазват вочно да се отказват и май няма да направим организация. Така са нещата на там отиват. Но виждам, че тук нещата потребват особено с организацията на производители. Ето, гледам точно докъде е стигнал миналата година, докъде беше, докъде сега е стигнал. Виждат се, че нещата вървят. Значи не е толкова трудна работа. Говорят, че годината беше трудна, но с нощта Светанов каза, по телевизията 260 милиона са ни наляли животновътството. Не биваше да оказва, защото всички разбраха колко много пари са ни дали. Пак ще ни съм. И ще ни завидят, ще ни завидят, да. И правилно казвате, Одяна, че хубаво ни дава държавата тия пари, но мандрите де-факто не ги взимат. Това не е проблема. Сега, ако може, следно на доктор Възова нещо да направим с мандрите. Това е следващата битка. Дай Боже, дай Боже. Бе, нека там да има нивомерия, а не на бидона с 200 грана. Нека там да има нивомерия. Сега, ако може оттам да ни се помогне, оттам да ни се помогне, иначе организация на производители трудно ще се направим, но наред до 26 нещата потръгват. Искаме парите да влязат при вас и да бъдат при вас. Да, да. Да отидат във фермите и при животните. Те са, вижте, извинявайте, че се намесвам, на тях България и Европа дали много. Те взеха по програмите пари, направиха предприятията, докато за българските животновъди не са дадени толкова пари и не е направен такъв сграден фонд, който наистина ни липсва, за да имаме хигиенен добив на сурово мляко. Затова стъпката да бъдем, след като няма да получим дерогация тази година, е да направим всичко възможно животновъдните ферми да отговорят и на сграден фонд, и на качество на млякото. А това може да стане само при едно комплексно отглеждане на животните, добро хранене, хигиена на доението и всичко свързано с здравето на животните трябва в комплекс да върват заедно. Така че смятам, че 2016 ще направим така, че ще се опитаме, но не изложим някаква мисъл, как да е. Не е зависимо. Значи, като говорих, работи неговото мляко. То двете страни, ама се работи. Вижда се, че нещата тук потребват, дай Боже, така се случи в цяла България. И до година здраве живот да дойдем да отчетем нови резултати. Дай Боже, също това са потребващи екип по него. Да наснимат със сапа. Сега не е само рангел, нали, в това сдружение. Целият говедоводен съюз поздравява сдружение Фермерско мляко с 103 годишен юбилей. Пожелавам успехи, не само на него, разбира се, на всички вас. Няма други такива като вас. Сега ще видите какво се случва, колеги, от Руен искат да бъдат като вас, от Варна искат да бъдат като вас. Много хора. Моля ва, ама наистина моля, когато дойдат да обърнете внимание на всеки един. Защото там няма каква конкуренция те да ви правят. Вие сте си тук, те си там. Мандри като стана, сега както каза колегата преди малко, прави гляда за бая поздравителна и... Да, се тръгнем и почнем пак политически да говорим. Колегата както каза преди малко, дали самичък или заедно или не, че се разбере, нали сега дебат, където ще водите, без да сме заедно, нищо не мога да правим. И на вас ви е ясно, вие сте имали такова сдружение, аз в моята фирма имам съдружник. Най-вероятно, ако го нямах то съдружник, нямаше да стигна до тук, до където съм стигнал. Почнал съм с една крава, може да е смешно, може да е така да изглежда, като ябълката, после станали две ябълки, ма после е лъсна, ама наистина е така. И когато има човек около него, на кой да се подпре и как да се подпре, нещата се случват. Затова ви моля, обръщам се към вас, а не към вас, защото вие сте хората. Затова ви моля, когато дойдат при вас на всеки ден да му обърнете внимание, за да може да се случи това, което се е случило при вас. И това е много хубаво. Така, благодаря ви, ние продължим да се говорим. Уважаеми зрители, нашите срещи по време на третия рожден на Сдружение Фермерско мляко продължават. Дойде време да разговаряме и с Рангел Матански, който организира събитието по този хубав повод. Здравей, Рангеле, и честит трети рожден ден на Сдружението. Здравей, благодаря.
Така, 3 години малко или много са за това сдружение и каква равносметка си правиш на този трети рожден ден? Ами, както казах преди малко, най-важната равносметка е, че празнуваме рожден ден, т.е. още сме заедно и работим. Ами, дълги години бяха, защото началото винаги е много трудно. Началото не само за нас, защото ние поставихме едва ли началото и в България. Освен нас има още една организация на производители, която съществува. Тя е правена още към края на САПАРТ, началото на програма за развитие на селските райони 2007-2013. Но реално ние сме с още една организация на зърнопроизводители, които работим изцяло по 2007-2013. И така че беше доста трудно. Не казвам, че трудното е свършило, но реално началото наистина е трудно. Добре. 2015 година казахте, че не беше лека, когато се изказвахте и в разговорите помежду гостите, всички вас. Каква беше наистина 2015 година като цяло за вашия сектор, за вас като членове на сдружението? За сектора 2015 беше изключително трудно, защото кризата в сектор мляко, която започна 2014, не се оказа временно явление, а буквално това, което от Европейската комисия идва като информация и от нашето министерство е, че това ще остане като постоянен. Ниските цени ще останат постоянен фактор, който трябва всеки да се съобрази, и ако не се съобрази с този фактор, просто излиза от пазара. Тоест кооперирането, намаляването на разходите, преработката на продукция, достъпа до пазара с крайен продукт е, според мен, единствените начини да се оцелее. Всичко друго е временни мъки, които рано или късно свършват с фалит. Да припомним на нашите зрители, че през лятото беше на протеста в Брюксел, очакваха се добри резултати за България. Споменахте, че вече е започнало субсидирането. Каква равносметка можем да направим за тези усилия, които направихте? Ами България в общи линии договори добри условия на фона на малкото производство, което имаме, и реално млечната квота за България, която беше определена докато беше квотния режим, ние не можахме да изпълним, даже не можахме да се доближим до нея. Така че около 20 и няколко лева на глава животно и около 1,7 стотинки на литър мляко се получиха вследствие на този протест, които са просто време на глътка въздух и ако не се мисли... Сили за 2016-та? Ами... Колко бързо ще се изчерпят тези сили? Както казах, това са време на помощ, която удължава агонията на тези земеделски производители, които не са готови, които не искат да се променят, защото ние живеем в пазарна економика, отворен Европейски съюз без граници. Произведеното мляко в Германия или млечния продукт от Германия за няколко часа може би да не стига до България. Така че да искаме само някакви субсидии, за да оцелеем, е временна мярка. Колкото и пари да се наливат като субсидии, ако нямаме ефективно производство на база на ниските цени, просто рано или късно, отново повтарям, се стига до фалит. Значи няма решение все още. Решението, как да се работи? Решението идва от самите фермери, от самите нас. Ако работим заедно... Това е решението, сдружаването. Ами едно от решенията. Другите решения са преработка на суровина и продажба на крайен продукт, защото там остава добавената стойност. И също така максимално възползване от европейското финансиране, като субсидии, като финансиране на проекти, максимално усвояване на всички възможни ресурси финансови, които ни представя членство ни в Европейския съюз. Добре, и едно пожелание на рожден ден, като на рожден ден, какво си пожелавате ти на себе си, на сдружението? Ами аз, това, което всеки път си пожелаваме, е да сме здрави. И пак да има рожден ден. И пак да има рожден ден и да има поводи да празнуваме, че правим нещо, че се развиваме, че успяваме, защото успявайки ние като сдружение, покрай нас са нашите семейства, хората, които работят във фермите, и това е от полза за всички. Така че да сме здрави, да работим и да се събираме. Уважаеми зрители, весело изкарване на празниците, да бъдете живи и здрави, и вие бъдете живи и здрави, до нови срещи, благодаря. На Павтомела, Бяла Лястаница, за всичките работи. Искам да благодаря и на Рангел, че той участва в нашите посещения. И трябва да ви кажа, като им приказвам какво сте направили вие, никой не иска да се захване да го прави, с изключение на тези двете години. Всеки се мъчи да го обори и му задава въпроси. Ма как седнахте, ма как се разбрахте, ма как го решихте този проблем.
Така че има и пък други, които гледат положително, той ги каза и аз се обръщам също мова към тебе, като дойдат тези хора да им обърнете внимание да върват напред, защото това е пътя. Още две изречения. Чака на много тежка следваща година. Тая година долу-горе е добре, но след 15 януари, когато се дадат последните субсидии, въпросът от тогава има вече няколко 7-8 въпроса, на които никой не може да отговори в момента. Значи първо, наредба 26 влиза в сила, не така? Другата наредба 4-2 и тя ще влезе в сила. Едно мляко ще отиде на там, друго мляко ще отиде на там. А тези проверки, предполагам, дано да допренесат нещо, за да се случи нещо. Следва, веднага, поне така говорихме онзи ден с Ливен, с един от германците, той каза, абе, трета категория и втора отпадат, нали така, това е четвъртия въпрос, какво ще ставате с тези хора, какво ще правят и мляко. Да, ама ние вика, сега ще ви засилим контрола на, не знам дали са ви го казали, контрола на млекопроизводителите, които остават. Така че много въпроси, които се поставят и трябва да се решат. Но ние смятаме, че времето за вас върви. Затова си позволявам да подарим един часовник. Знаете, че времето върви. Сега ще му освоя една батерия, дали ще тръгне. Не се лъжи, ми бат, Мишо, не дай. А, тръгна. Право си работиш. Право си работи, малко си ръката не скриви. Това е да си го зовиш в офиса. Ама е важно. Да, и още две изречения. Вчера ги казах, тук ще има една пача на повтора. Ние като организация, тъй като организация, ние винаги заедно правим всички неща, ние вече ги казваме така. Ние се борим нашите фермери да печелят и докато те не вземат да печелят, преди да са сложили да имате апарати, преди да е дошло млякото, просто няма да има спиране. Първата част свърших, сега отивам на втората, една минута. И вчера и днеска искам така да благодаря на представителите на Министерството, тук е екипа на животновътство, защото тази година мина без всякакво сътресение подаването на субсидии. Други години някой знае, че стачки имаше, не знам кой имаше. Сега хората казаха тъз дата. До днескашния ден смятам, че срока се изпълнява. Дори май има и две дати малко по-рамичко изпреварено. Другият въпрос, а също така ние в Стара Загора края на май правим една конференция, изпратихме един куп решение, трябва да ви кажа, че почти всичко е изпълнено. И де минимум се дадаха веднага тогава. Защитиха тези европейски пари, пак го повтарям в... Може би България процент на литър мляко взима много добра, дори повече от Румъния, да. Което значи, че екипа на Министерството се е представил много добре. Е, другия въпрос е, че малко ги раздадахме ние както трябва, но да казваме до края. Добре, много добре. Два лагера сте, бе хора, два лагера сте. И така пожелаваме на тях и за следващата година така да работят, да нямаме големи разправи на всички весели празници. Живи здрави! Аз ако мога да допълня нещо, значи това поздравителен адрес, Тошко, няма да съм. Ти там към брашовиците са включи вече. Това вече към Мандражи. Към Мандражи да е. Да, това вече... Това вече е врага, се казва. Но... Аз за това се обчувих, защо следва тази все. Но реално тази диплома и този часовник са за всички, защото наистина без усилията на всички нищо не става. И аз искам само да ви спомена... Аз го казах ранни, бе. Да, аз да го потвърда. Да ви кажа, само гледах дружествения договор и но много интересна дата сме го подписали на 12.12.2012. Значи ще ми върви. Влезнах в интернет и да, това число, много неща са случили това число. Апостолите, нали, месеците, зодиите. Абсолютно. И явно тая дата ще ни донесе късмет, защото... Да. Дай Боже. Амин. Трябва да ви има, така е. Да. А пък за колегите, който се обадил, наистина има интерес вече и се обаждат хора, който се обадил,
Без проблем идват на място. Добре, защо са, няма проблем. Можем... Казал съм, който дойде, водим го по ферми, документи, заявки, всичко е събрано. А в интерес на истината, нашето сдружение го има, защото от Добрич ни помогнаха. Вие много добре знаете, натварихме се на един бус, отидахме там на място при първото сдружение на говедовъди. Изкараха ни документи, по ферми ни разкараха и много ни помогнаха. Случи са благодарение на тях, така че ние продължаваме в същия дух. Ние на който можеш да помогнеш, ще помогнеш с удоволствие. Който дойде с пълно съгласие. А вече групите са от 4 човека, 4 животновъди. Така че... По-лесно. По-лесно и може да се случи. Стига да има желание. Ето си. And man will live forevermore because of Christmas Day. Има от съдружниците вътре. Всеки е представен. И си ги си поставили цялата година. Миналата година си сте бяха поставили, но тази